Окей. Казвай ми имената. Малцио. Това връзка Малцио. Не, то се казва Малцио. Да, този се казва Малцио, sorry. А този се казва Маунт Гейли, whatever. А това е... Да, глечера, Palisades. Колко беше? Една миля широк, 2 дълъг и 300 фута е дълбоко. 100 метра дълбоко, right? 100 метра, 300 фута. Cool. That's it. Pretty nice day. Нашата екскурзоводка Ваня. Sure. На вашите услуги. Хайде да ме носиш. Sure. Сега почваме. Носи ме. Виж, гледай сянката на облака как се движи по леда. That's pretty cool. It's coming.